Ерик, история от света на диска е роман от фантастичната поредица на британския писател Ери Пратчет: Светът на диска. Ерик е 14 годишен, живее на прочутият магиоснически диск и е първият във Вселената нелегален демонолог. Той призовава най-нескопосления магиосник на света, Рин Суинт и най-опасната пътническа принадлежност на света Багажа. С надеждата, че Рин Суинт ще изпълни неговите три пубертетски желания, но какво ли ще предизвика всичко това? Светът на диска е поредица на британския писател Тери Пратчет, която съдържа над 40 книги. Първата книга от поредицата «Цветът на магията» излиза през 1983 година. А Ерик История от света на диска излиза в Великобритания през 1990 година. И за разлика от повечето романи за света на диска е издадена в по-голям формат. Една книга изпълнена с сцени и ситуации, които определено ще ви развеселят и накарат да се насладите на майсторството на безсмъртния сър Терри Прачет.